Здравейте, аз съм Лили и съм студентка в Швеция вече от 3 години и след 2 седмици завършвам изцяло своя бакалавър. Но като цяло исках да говоря днес за една тема, която е доста така важна, защото знам, че много студенти се интересуват от това и трябва да се отговорят на няколко въпроса. А това е всъщност, може ли да се работи докато учиш, как човек или студент да си намери работа в Швеция. Ще разкажа моя опит, макар че съм работила точно на 2 места за тези 3 години, но вече от 2 години работя в един и същ магазин. Затова да започнем към видеото. Първото нещо, което е много важно всъщност за студентите, когато започнат да учат, е това каква е нагласата и какво искаш всъщност да работиш. Като естествено няма как студент да има претенции за това какво да работи, особено когато идваш в чужда държава, не знаеш шведски и общо взето нямаме толкова големи умения и опит от преди това. Затова трябва човек да е наясно, че каквато и работа да е, трябва да си, така да кажа, да си намалиш очакванията, защото повечето студенти работят в клубове, в барове, в кафета, ресторанти, заготовки, хотели. Но и това какво студент ще работи по-скоро е в обслужващата сфера. И макар и това да не е най-приятната, да, трябва да си наясно с тези възможности. Както казах, аз уча в Jönköping University и Jönköping е доста малък град, или поне за мен, като е към 100 000 души, т.е. възможностите, особено за международен студент, са още по-малки, като конкуренцията с шведите, разбира се, е доста голяма, защото за всяка една друга професия, която не ти трябва шведски, пак ще е взета от шведи. Но ще ви кажа всъщност няколко начина, по който студентите си намират работа. И естествено първия е това, всъщност университета предлага като кариерно развитие, нещо подобно. Това е всъщност сайт, в който е като Jobs.bg, представете си го. Общо взето там работодатели вкарват обяви и може да кандидатстваш за всяка една от обявите. Но проблема е, че трябва да си много бърз, когато го кандидатстваш, защото със сигурност има много други хора, които следят сайта. В нашия университет сайта се казва JobTeaser, но има и други сайтове, но разбира се, по-голямата част търсят изцяло на шведски, но има и изключения. Естествено, едно от най-важните от човек на човек. Няма как да се пропусне този вариант и естествено това е един от най-сигурните. Защото когато кажеш на приятел, така и така си търся работа и всъщност ти ако работиш вече някъде, ако в един момент работодателят да ти каже ти имаш ли някой познат, естествено, че ще се сетиш за твоя приятел. Така всъщност стана и в моя случай. Имах страхотната възможност, една приятелка, всъщност най-близката ми. Аз много сериозно си търсих работа и тя вече работеше от година и нещо в тази компания и си търсиха хора, само уж временно, но така се оказа, че аз останах за по-дълго време. Това човек да има връзки и контакти с хората е едно изключително важно нещо и със сигурност трябва да работи човек към това да създава силни връзки. Което бих казала, че е малко по-трудно и трябва човек да е доста по-уверен в себе си. Това е всъщност принтираш си CV-то и почваш от заведение в заведение. Да, може да звучи доста бършкателство и малко къртовска работа, но ако наистина искаш да работиш, няма какво да ти попречи. И почваш от едно заведение в друго заведение, търсите ли някого, имате ли работа за мен. Имам доста приятели, които така са си намерили работа и трябва със сигурност да сте доста търпеливи. Но това е голяма възможност. Друга идея, която всъщност предлага университета,
това е всъщност всеки семестър има едно голямо събитие, където компании предлагат отворените си позиции. Има събитие, в което в една голяма зала има представители и тези представители всъщност разказват за компанията и ако имат стажове или работни позиции. Познавам много хора, които всъщност са започнали само от стаж, като стажовете в по-голямата част в Швеция са неплатени, което е доста досадно, да, но ако човек мисли за по-дълъг период, това е голяма възможност, защото ако те вземат на стаж, е по-голяма възможността след това да продължиш да работиш за тази компания. Но със сигурност 6 месеца да работиш без да ти плащат не от най-хубавото нещо. И какво аз работя? Аз работя в една компания, всъщност пакетирам. Да, не е нещо свързано с това, което уча, но ми доставя някаква сума пари и това със сигурност ме устройва. Друго какво съм работила? Аз работех и в клуб, като беше доста досадно, защото това са нощни смени от 10 до 3 часа сутринта, като дискотеките в Швеция затварят една идея по-рано, което това е бонус, но аз живеех много далече от града, затова трябваше да изчаквам първият градски, който е час и половина след работното ми време. Така докарах до 3 месеца да работя в този клуб. В същото време работех и в магазина и след това си казах, стига толкова. Дори да взимах по-малко пари, смятам, че трябва да имам някакви граници за това какво ще работя. Едно от най-важните неща, които бих казала е това, че трябва наистина да прецениш дали и колко би искал да работиш. Защото в някои от моментите може би ще трябва да направиш компромис от това да ходиш на университет или да ходиш на работа, който аз доста често ми се налагаше, защото просто нямаше как да не отида в понеделниците. И трябва човек да прецени кое е по-важно за него, дали това да работи до няколко часа или да отиде на лекция е по-важно. Разбира се, в Швеция е доста по-свободно това учене и всъщност имаш по-рядко лекции, като аз имах към 3-4 лекции на седмица, но една лекция по 2 часа и толкова, т.е. по една лекция на ден. Та е доста удобно, всъщност, ако искаш да работиш, има възможност, но трябва да можеш да менеджираш добре времето си, защото ако не можеш да си минеш изпитите и оставаш много на поправка, със сигурност се насъбира в един момент. Искам да кажа също за една възможност, която трябва доста повече да си разучил, но със сигурност може да кандидатстваш за нея. И това е ако вече имаш работа и имаш договор, който работиш определен часове. В Швеция има нещо от сорта на студентски помощи, в които ние като международни студенти от Европейския съюз може да кандидатстваме за тях, като това са безвъзмездни пари, които ги дават всеки месец. И как се кандидатства? Всъщност, първо трябва да имаме по 40 часа на месец работа и тази работа обаче трябва да е разпределена по 10 часа на седмица. Тоест, ние трябва да имаме договор по 10 часа на седмица, продължение на поне 2 месеца и след това може да кандидатстваме то се попълва една като декларация и сайта се нарича всъщност CSN. Пише се CSN. И може да прочетете, има всичко на английски. Аз кандидатствах вече няколко семестъра, кандидатствах се от семестър за семестър и всъщност се подават документи като договора и всъщност твоята personal number и всякакви такива. Като ако си одобрен за тези помощи, всъщност получаваш нещо от сорта на 3400 крони на месец, което е към 700-800 лева, които са безвъзмездна помощ.
И това е ако си работил в Швеция и правиш дори само 10 часа на седмица. Но не се заблуждавайте, доста по-трудно е да намериш договор за 10 часа, отколкото да се кандидатства. И бонус съвети, които бих казала за тези, които ще си търсят работа. На първо място, направете си банкова сметка преди изобщо да си търсите работа. Защото много по-трудно е да вземат на работа някой, който няма шведска банкова сметка, защото просто няма да им е удобно да пращат в чуждестранна сметка. Затова със сигурност имайте едно на ум. Разбира се, бъдете търпеливи, защото има работа, но трябва да сте отворени за възможностите и това може да отнеме време. Затова трябва да се подготвите с много голямо търпение. Ученето на шведски наистина помага. Каквото и да си кажем, трябва човек да знае шведски. И ако искате да смените всъщност работата си, ако не знаете шведски, може да е голям недостиг. Разбира се, ще изберат шведите преди вас, затова трябва да го имате едно на ум. Надявам се това видео да ви е било интересно и горе-долу да съм ви обяснила кое как да става и да си представите всъщност как може да кандидатствате за работа и къде да търси за тази работа. Това беше всичко от мен. Аз бях Лили и до скоро!